Така, обещали сме ви днес интервю с Начо, до сега слушахме неговата плейлиста, както той подбра. Сега слушаме неговия глас и отговорите на въпросите му. Начо трябва да е отсреща, там ли си? Тук съм, да, тук съм. Чуваш ли добре? Чувам идеално, си, аз чувам добре, гласа ми е малко зле, чувствам след вас. Супер си, така си още по-джи. Добре, идеално сега. Добре, аз се прости на хората с две изречения. Искам само да кажа няколко думи преди да се представя, да им кажа добър вечер, да ти благодаря за отделеното внимание. Това е някаква реклама малко или много. Отскоро знам за радиото, ако трябва да съм откровен и ми харесва това, което виждам, че ми интервюраш хора, които се стремат да стигнат до медиите, които се стремат да имат този блясък на знаменитости и същевременно хора, които бягат от това нещо и си запазваш на неутралитет, когато говориш с тях. Това ми харесва. Така че поздравявам те, искам да благодаря на Камората за предишното интервю, че каза една-две добри думи за мен. Човек, който се стреми да се занимава професионално, каза две-три думи за мен, известния аматьор, пак единичка егото ми. Да се представят няколко думи, по-ли съм, какво да кажа? Добре. Аз стрелям въпроси, знаеш, това е традиция, че трябва да стрелям въпроси. Добре. Анонимус. Значи тези неща, които аз ще питам извън въпросите, които аз ще задам, идват от 50 стотинки зададени. Ти може да си ги видял, може да не си. Това не е толкова важно. Важното е да отговорим на тях. Анонимус пита от кога се занимаваш с хип-хоп и как започна. Прасенца Касичка добавя: учил ли си нещо свързано с музика или си самоук? И Гегата пита как определя своята музика. Ти си. Това са много такива въпроси. Значи, първо беше от кога се занимавам. Не мога да се сетя за някаква дата от кога се занимавам или нещо подобно. В смисъл, пазя някакви записи, които са непрофесионални. Аз и сега записи са непрофесионални, имам записи от 2003 година. Пускал съм много песни в интернет. Сигурен съм, че някои от хората, които роват из форумите, ако са ровили преди 4-5 години в форумите, са попадали на мои песни под различни псевдоними. Не знам, може да 5-6 години записвам музика. Се опитвам да правя. Пък иначе не съм учил и не мисля, че си личи, че съм учил. Така нещата звучат добре, понеже имам добър подбор на семпли и се опитвам да ги манипулирам така, че да звучат добре. И не мисля, че си кой знае колко музикантски нещата. Дори ако трябва да кажа, беше такъв въпрос, как определя музиката си, не мога да кажа, че това е музика. Не може да прозвучи много абстрактно и ексцентрично. Това е думата, която търся. Ексцентрично обаче не мисля, че това е точно музика. Просто скоро изразявам себе си. Не съм платил цената да бъда музикант. Да си кажа, учил съм теория, дълги години упражнявал съм се, разбирам от музика, ето е музиката. Не, аз съм човек, който изразява себе си. Аз пък мисля, че въпросът, що ме задавам по този начин, хората са усетили точно музиката в тебе и искат да знаят дали тя излиза директно от тебе или е научена по някакъв начин, но това е друга тема. Добре, ти отговори на този въпрос. Аз искам да те питам от какво се вдъхновяваш, имайки в предвид името на албума, който ти пусна, всичко ме вдъхновява. И Анонимус добавя какво искаш да постигнеш в музиката. От какво се вдъхновявам? Вдъхновявам се, ако трябва да кажеш директно от какво се вдъхновявам, това най-вече човешките взаимоотношения. В смисъл, нещата, които могат да те накарат да си влюбиш някой, да намазиш някой, да си приятел с някой, да си верен. Мисля, всички тези емоции. Понеже когато човек сяда да създава нещо, да пише, той се ръководи от емоциите. Така че емоциите ме вдъхновяват. Не ме вдъхновяват толкова предмети и понякога е случки, но случки наситени с емоции. Не мисля, че има нещо, това, което за момента искам да постигна, да се развия и да почувствам удовлетворение от нещата, които правя напълно, защото още има неща, за които не съм доволен, нещата, които правя. Така че не мога да кажа, като искам да направя колко си албума, да имам 5 клипа и не, аз имам още доста да уча преди да искам да постигна разни неща. Добре. Нестор пита какво слушаш от българските и от чуждестранните изпълнители, като аз добавям какви точно стилове музика слушаш като цяло и дай по някое име да ги представим. Смисъл такъв, ако има стилове, които слушаш извън хип-хоп и R&B средите, защото ние предимно това представяме, нали, и рага, регетон и всички тези разнообразия там, но аз съм убеден, че ти слушаш и малко по-вън от тия скоби. Това ми е въпросът. Какво точно и групи любими твои и така? Напоследък доста се влияе от DJ Skill,
От ударната група той ме ограмотява относно музиката, говорим си за соло музиката, за дъртата музика от 60-70-те, така че хората могат да погледнат Дони Хатауей, Айзек Хейс, там има много семпли, те хора са били гени. От джаза харесвам, например, Дейвид Санборн, който е един лек груби смут саксофонист. Като хип-хоп харесвам по-абстрактен хип-хоп. То ясно какъв хип-хоп харесвам. Харесвам това, който правя. В смисъл, че трябва да е релиз, трябва да си признава, че се влияе. Аз слушам това, което правя. Не го взимам буквално. Ако бях художник, ще да съм човека, който разглежда пейзажите и рисува своите пейзажи. Не искам да прерисувам на някой друг картината. Така че, Брадъри, Ансер, всичките нови рапъри и емсита, които се стремат да разкажат някаква история, която е по-човешка, по-близка до ежедневните преживявания, тях слушам. Добре, мен точно това ми беше идеята днес, да започнем тая офанзива изпълнителя, с който ще говориме, да направи сценария по-рано. Казваш Brother Lee, ние чухме 2 песни от него. Следващия въпрос е, ти спомена и скил. Ти част си от ударната група и с кой движеш в момента. Прасенца Кашчика пита къде записваш. И следващия му въпрос е откъде са думите на жената в 5-тия ти трак от албума ти втора интерлюдия. Ти си. Аз как ги стрелиш ти въпрос, не съм стреляш човек. Не, ако нещо не си запомнил, аз ще го повторя, никакъв проблем. Гордо запомних. Значи първо за DJ Skill. Преди време се запознахме с него. Той е много душа човек и се разбрахме като приятели, като светоглед и мироглед и в момента правим разни неща заедно. Аз не съм говорил с... Няма как според мен да си част от ударната група. Те са на по 30 години, израснали са заедно. В момента живота ги е грабнал, подреждат и живота. Хип-хопът е останал в душите. Занимава това нещо. Няма как, аз съм на 20 години, няма как да бъда част от ударната група. Не сме говорили за тези неща. Смисъл, скоро се запознах с тях, готини хора са и чак пак се виждам с тях. Имам си свои приятели също, които движа, нали. Записвам в къщи, мисля, че зададе такъв въпрос. Записвам вкъщи, имам що горе техника, която не е напълно аматьорска, не е напълно професионална и се мъчи самичък, както много хора правят. Втората интерлюдия или прелюдия, не знам кой е по-правилно, е от покуса на Дамян Дамянов, едно стихотворение, рецитира го Лили Иванова, когато го е направила на песен, рецитира го в предаването всяка неделя и това е първият семпъл, който съм взимал. То семпъл го няма, но преди когато започнах да правя битви, това беше първият семпъл, който ми хареса и го взех. И текстът е уникален и след време тя видях, че го рецитира. Той зададе въпроса, коя е песента, която най-много ти хареса? Твоя песен? Коя песен би се сетила сега и би си казала, вау, това се радвам, че съм го направила. Тя рецитираше този текст. И аз го издирвах, беше прекрасен смисъл. Аз се почувствах с някакси свързан с Лили Иванова, колкото и шанта да звучи. Звучи много готино даже, аз да ти кажа. Добре,